Ако имаше нещо положително в предишния строй, това беше спорт. И освен, че високото спортно майсторство преди беше на много високо ниво, имаше им изключително масов спорт, който беше пропаганда и беше една от политиките, която водеше предишния строй. Естествено, тежките икономическо състояние на всичките световни страни в световен мащаб и нови начин на финансиране на спорта се отрази в най-голяма степен на масовия спорт, защото там няма резултати, които да се виждат и за които да бъдат някакъв мотив за хората, които са богати да дават пари. Там резултатите са много по-дълготрайни и свързани с здравето на цялата нация. За съжаление, че тези неща са невидими с просто око и една от причините да се отрази, да кажа, жестоко на масовия спорт, именно това, че спорта мина по друг начин на финансиране. Част по-скоро трябва да се реализира. Радваща е тази инициатива. Смятам, че даже още повече трябва да се наблегне на училищния спорт, за да може децата от млади да бъдат възпитавани по този начин. Спортът да стане ежедневен на всички нашите деца. По този начин те, възпитани в този дух, вече в по-напреднала възраст ще продължат. Смятам, че в последно време има доста площадки, доста възможности да се тренира. Факта, че всички тези обекти, които се отвориха, аз мога да говоря за София конкретно, в които се спортува и се играе футбол преди всичко, са пълни в целия период, когато особено в часовете, когато са извън работно време, са препълнени някои, даже до 12 часа късно през нощта, остават запалени, са запалени светлини и използваеми от хората в квартала. Дано едно това, както и мотото на цялата кампания, никога не е късно за ново начало. Това начало да започне сега и след време отново да се радваме на този масов спорт, който имаше България от 80-те години. Още ми въпрос да се прехвърлим при професионалиста. До вечера какво очакваш да се случи в зала Армеец? Лукойл Академик срещу АСВЕЛ? Аз следвам, че в годините Лукойл е доказал, че е много сериозен домакин. Като цяло българския спорт разчита винаги на своето домакинство. Единството, което ме притеснява, е отсъствието на Тони Парка, защото в някаква степен ще натовари като отговорност отбора на Лукойл. В същото време пък съперника ще бъде много мобилизиран в отсъствието си на своя собственик и най-голяма звезда, да компенсира неговото отсъствие. Много важен мач за Лукойл, защото една евентуална загуба значи до голяма степен, че няма да могат да преминат в следващата фаза, имайки предвид, че Валенсия, който другата седмица ще гостува, е много силен отбор. Първото, което се надяваме, зала Арена Армеец да се напълни, защото това, което се случва последните 10 години с отбора на Лукойл, заслужава. Независимо, че не са Левски и ЦСКА да се радват на многобройна публика, те са тези, които докараха доста сериозни европейски отбори в България. И смятам, че ако залата е пълна и създаде добра атмосфера, имат потенциал, смятам, че в един спортен сблъсък винаги и шансът да бъде на твоя страна. Аз лично смятам, че Лукойл ще спечели, само да се търси от евентуално напрежение. Но познавайки това, че в футбол има опитни играчи и Стойков, който е и до момента е голмайстор на Улеп и е играч с много голям опит и с много голямо сърце, да ги поведе и да има хепи енд.